И така, извинявайте, уважаеми зрители. Валерия Велева, главен редактор на Епицентър е тук при нас, заедно с господин Илия Вълков, преподавател в УНСС и журналист в БНР. Здравейте на вас. Здравейте. Добре сте ни дошли. Това ли се очертава да е новият лидер на ДПС, така като вървят събитията? Имаше директен въпрос към господин Пеевски. Вие ще се кандидатирате ли? Кой може да се кандидатира? Има време, ще изчакате и ще видите отговора. Как ви се струва, госпожо Велева? Вероятно, това има всички индикации това да бъде новият лидер на ДПС, но ДПС ще премине, както всяка друга партия, през целия цикъл на отчетно изборни събрания, които започват, доколкото знам, другата седмица, а през февруари до година ще бъде тяхната национална конференция. Както каза господин Пеевски, всеки има право да се кандидатира и да номинира. И този път, за разлика от предишните избори, когато и господин Местан, и господин Карадая бяха посочени предварително от Ахмед Доган и неговият избор просто беше легитимиран от съответния партиен орган, този път това няма да се случи. Този път ще има реален избор на лидер на ДПС. Ако те са харесали господин Доган, както моите наблюдения са, че структурите го харесват, че той прави много за тях и те по този начин искат да той да продължи да ги ръководи, окей, значи това ще бъде. Господин Вълков, вашия прочит. Ами, той би бил председател, но не и лидер, защото лидерът в ДПС е един. Според мен в момента го тестват и публично е тествано неговото име, да се види как като ще бъде прият на като нагласи, да се види обратна връзка. Ние виждаме, че господин Пеевски става и доста така по-обигран в разговорите с медиите в кулуарите. В началото, когато правеше изявление, той отговаряше на 2-3 теми, много кратко, с по 1-2 минути. Когато тръгваха да му задават въпроси, той ги парираше и се прибираше в кулуарите, в стаята. Сега виждаме, че вече доста по-потлив, да, по-обигран, успя да дирижира, да успокои настроенията сред журналистите, които му задават от всички отстрани въпроси. Но ДПС, вие знаете, че това е много особена структура. Това не е обикновена партия, както всички останали партии. Там винаги процесите по смяната по върховете минават през едни сложни драматургии, които приличат много на така сериозен политически трилър. От 2008 година насам ние видяхме какви ли не размествания по върховете. Около смъртта на Ахмед Емин 2008, който се беше сочен за много близък административен помощник на Ахмед Доган. След това раздора с Касим Дал и Ахмед Доган. Смяната и опита за атентат срещу Ахмед Доган и идването на Лютви Местан и след това отново изчезването му от политическия живот до избора на Мустафа Карадая. Виждате, че за 10-12 години не малко процеси са минали през самата формация. Да, и е много ветровито по тези върхове. И е много интересно това, че този, който заема председателския пост, поне в последните 10 години, той е малко една обречена позиция. Замислям се от това, което казахте и двамата за нещо друго и да се върнем още малко по-назад, не толкова далеч, и да ви попитам, възможно ли е това, което се случва в момента, да е добре премислен и изготвен отдавна сценарий с появата на господин Пеевски като говорител на ДПС, когато още дори не беше съпредседател, камо ли председател сега на парламентарната група. В един момент всъщност нито Мустафа Карадая, нито господин Цонев, Йордан Цонев, говореше пред журналисти и ние бяхме свикнали тях да чуваме. Появи се господин Пеевски. Дори в брифинги на управляващото мнозинство, той беше от дясната страна на Денков по време на срещата с енергетиците, давам за пример. Добре премислен сценарий ли е това? Можем ли да спекулираме в тази посока? Аз не мога да спекулирам, че това е замислен сценарий от преди 6-7 месеца, тогава когато Делян Пеевски влезе в парламента и се позиционира като един от
водещите фактори в парламента, като човекът, който вербализира задачите пред правителството, който поставя задача на министър-председател, на министри и те ги изпълняват. Човекът, който тушира проблемите, както вътре в парламента, така и между правителството и различни социални групи в обществото. Примерите са зърнопроизводителите, енергетиците, инсулина и така нататък. Всички тези неща, те минават през някаква комуникационна роля на Делян Пеевски. И това е много важно да се каже и това за първи път се случва. И това го харесват или го одобряват всички политически лидери в парламента, всички субекти на политиката в момента в България. В този ред на мисли, какво показва днес ГЕРБ и ДПС? Т.е. какво показаха вчера по-скоро с нерегистрацията? Ние можем без вас, обаче вие не можете без нас. Да, точно това стана ясно, че... А не толкова, че е застрашена с глобката. Кое не, с глобката не е застрашена. Просто те показаха, ГЕРБ показаха на Продължаваме промяната, че те не могат да управляват без подкрепата на ГЕРБ, включително и на ДПС. Има нещо много важно, което държа да отбележа това, което каза господин Пеевски. В цялата тази ситуация те казаха, ние подкрепяме това правителство заради неговата евроатлантическа насоченост, заради това, че трябва да се направи промяна в Конституцията, промяна в съдебна реформа и така нататък. Категорично те няма да влязат наистина в това мнозинство, те няма да участват в изпълнителна власт. И от тук нататък се връщам към влизането, завръщането на Ахмед Доган в политиката сега, защото всички то казват... Какъв символ е, защо сега? Нали, най-различни интерпретации чувам. Отговорите са два. Първо, позиционирането на ДПС като политическа сила, която трябва наистина да се завърне във властта, но чрез избор пред избирателя. Т.е. при едни следващи парламентарни избори. Не сега. Не като патерица на Продължаваме промяната или на сглобката. Това първо. Т.е. изваждането на ДПС като силна втора политическа сила, както те бяха, както сега постигнаха тези резултати на местните избори. Това е едната позиция. И втората е избирането на лидер, на председател на тази партия, който може да извърши промяната в тази партия, така че тя наистина да бъде позиционирана в посока евроатлантизъм надясно, а не толкова на изток. Да кажа. Добре, господин Вълков. Според мен ДПС никога не е излизал от властта по един и друг начин, защото винаги тази формация е някакъв много сериозен и важен фактор в управлението на страната. И не става въпрос само за присъствие в парламента, но и за. Този обаче медиен образ сега на Пеевски, който наблюдаваме да се развива през последните 6 месеца. След това появата сега на Ахмед Доган като завръщане. Тези символи какви са? Какво? И на къде са насочени всъщност? Към политическите формации или към хората? Към електората? Аз не мисля, че ДПС има потенциал да стане втора политическа сила в страната, независимо от амбициите, които има. Не знам и дали това би отговорило на интересите, които има ДПС, защото част от винаги работата и влиянието, което има в държавата, то е било в театъра на сенките и по друг начин ДПС е играло и участвало в управлението на страната. Ако стане втора политическа сила, голяма част от тези лоши станат видими. А господин Пеевски дълги години имаше съвсем различна роля в ДПС. Той работеше и развиваше сериозна медийна империя, развиваше политика и бизнес едновременно. Ако си спомняте, журналистите пращаха и използваха закона за достъп до обществена информация да питат парламента колко пъти е бил в сградата и колко пъти се е регистрирал. Сега изведнъж той влезе в съвсем различна роля. Всеки ден ходи на работа, всеки ден прави изказвания и някой се чуят, ама той сега защо говори? Пак, нали, има някакво недоволство от някаква изненада, но не знам той дали
дали неговата фигура би била на помирител, каквато в момента се опитва да бъде, и балансьор между ГЕРБ и Продължаваме промяната и Демократична България. Ще да се... не забравяме, че тук има едно голямо лицемерие, което се вижда в ППДБ. Те доскоро техния имидж, влизането в парламента на тази формация влезе благодарение на това, че критикуват и ГЕРБ, и ДПС. Не са нито ГЕРБ, нито ДПС. Сега в един момент трябва да направят компромиси, да направят евроатлантическо правителство с Делян Пеевски. И в този ред на мисли ще ви цитирам от тази сутрин при Виктор Николаев и Мира Иванов в Здравей България. Стоян Михалев гостува от Продължаваме промяната Демократична България. Според него, цитирам, ролята на Пеевски като балансьор на сглобката е необходимост. Знам, че много хора са дразнят от това негово поведение. Нека не забравяме, че той се стреми и то усърдно да излезе от списъка Магнитски. Същевременно Борисов се стреми да не влезе в този списък. Това са на пръв поглед обединяващи усилия, но те са разнопосочни. Затова много от публичните задачи, които виждаме, са продиктувани от тези интереси. Аз тръгвам първо от репликата за това, че той признава, че Делян Пеевски е необходим на сглобката. И тук ще продължа да цитирам преди 3-4 дена. Преди 3-4 дни министър-председателя каза директно, Делян Пеевски е необходим за реформите. Кирил Петков, Христо Иванов внасят законодателни проекти с подписите заедно с Делян Пеевски. Така беше по темата за зърнопроизводителите, понеже ги споменахте. По всички теми, по всички теми, всички законодателни общи проекти са с тези подписи. Тоест, от тук нататък той е легитимиран. И да се връщаме назад, какво било, що било, това е безмислено. Въпросът е това носи ли ще там, между другото, на Продължаваме промяната Демократична България? Всъщност, то там е заровен ключа. Разбира се, че носи щета пред техните избиратели. Но това е техният избор. Това е избора на ръководството на ПП. Това не носи щета на ДПС. Напротив, това издига ДПС на един пиедестал за това, че ДПС официално е необходим на това управление и те максимално, чрез Делян Пеевски, уплътняват този образ и тази необходимост. Тезата обаче на Продължаваме промяната Демократична България, както я чуваме и на няколко пъти в този разговор от сутринта в Нова, е, че има евроатлантическо правителство, няма друг избор. Ако в момента не съществува това правителство, всичко като идеология и геополитика, позиции, които България взема като член на Европейски съюз и НАТО, отива много-много надалеч от нас, ако попадне в ръцете на другите формации. Тази теза обаче ще издържи ли пред избирателите на Продължаваме промяната Демократична България? Не знаю. Ние гледахме Dance With Me. Последните 2-3 години се отбелязваше 14 юни или беше, кога беше тая велика дата от избирателите на Демократична България на Продължаваме промяната. Не знам как те ще го преглътнат това нещо. Но наистина в момента и Бойко Борисов, и Делян Пеевски си подмятат ППДБ като пинг-понг топче един на друг. Умишлено ли са влезли в този капан или поради липса? Това е майсторство, това е политическо майсторство. Разбира се. Който може да играе тази игра. Има ли как да отвърнат с друг ход в играта? Продължаваме промяната и Демократична България. Няма друг ход. Те са малцинство. Те колко депутата имат? 36 депутата имат премиер. Продължаваме промяната. Как да се случи това нещо? И те са им разрешили. ДПС и ГЕРБ са им разрешили с 36 депутати те в момента да управляват страната. Ние се смехме на целувката на Местан и Станишев. Историческите компромиси. Сега по-страшно ли в кавички ви изглежда? Да, това е... Не мисля, че е по-страшно. Просто такава е политическата игра и такава е политическата ситуация в България. Особено когато има толкова много участници в политическия процес. Вече няма как да имаме двуполисна държава. Въпреки, че в София, не знам дали забелязахте, колко е разделена. Колко е синя и червена. Особено на мажоритарния вот. Колко
е раздробена. Но така е, че за да се състави стабилно правителство, трябва да има поне няколко участници, различни политически сили, които да се включат в тях. И трябва да се спре тези политици, които смятат, че се занимават с политика, да по такъв начин да принизяват и да маргинализират публичното говорене, да се обиждат помежду си, защото накрая, колкото и да, и както и да се наричат помежду си, накрая се вижда, че трябва да работят заедно. Да. И да делят една баница. Така е. Така е. И тази ситуация това в парламента... Връщате ме към Росенец и появата на Ахмед Доган. Ама той е наистина забавно. 2020 година с една лодка Христо Иванов и Иво Мирчев, Ивайло Мирчев, да, акостираха под органичното земеделие краставиците и доматите на Ахмед Доган и му размахваха пръст и те продължават даже тая, той е една снимка, която много прилича на карикатура, за един храст Ахмед Доган им се подсмихва. Да, за този кадър говоря я, затова се сетих от вашето... За да им подаде сега Делян Пеевски и, да, и той, и той да, по същия начин да им се подсмихва и да отговаря ехидно на въпросите на журналистите. Добре, финални думи, госпожо Валева, по темата. Това отношение в политиката е, е реализация на възможностите, а не на това, не на това, което ти си мечтаеш или на това, което прогнозираш. И тук, в края на краищата, в голямата политика, побеждават тези, които са умелите играчи и които знаят как да си изиграят ходовете. В това отношение ДПС и Пеевски и Доган са показали, че могат това да го правят. Добре, на финал сме на нашия разговор и преди секунди показахме кадри от визитата Кьовеш. На Лаура Кьовеши. Събитието е на Центъра за изследване на демокрацията, антикорупция, демократична устойчивост и икономическа сигурност. Виждаме в момента отново кадрите. Очаквате ли Лаура Кьовеши днес да обяви някаква новина по отношение на разследвания на България през Европейската прокуратура? Очаквате ли на масата да бъде позиционирана отново темата за правосъдната реформа, макар и не в директно намесване отвън в националните ни проблеми. Ще се среща Кьовеши и с властта също така. Няма да е само на това събитие. Аз лично не, защото обикновено от такива събития те са малко така куртуазни и от тях не излизат резултати от разследвания, проверявания. Струва ми се, че не това е целта на нейното посещение. А каква е целта според вас? Какво да търсим в тази визита? Или е чисто тук става въпрос имиджово, за, символично като нашите, важността на България? За нашите прокурори, представителите на нашата прокуратура в Европейската прокуратура. Имаме проблем. Има прокурори, които незапълнени места, прокурори, които не искат да бъдат там. И според мен това е големия проблем в този случай на госпожа Кьовеши. Аз мисля, че отново се разчита на някой отвън да дойде и да ни решава проблемите с неработеща прокуратура, правораздаване. Нали, създаде се някакъв иконичен образ на Лаура Кьовеши тук в България, но виждаме, че Европейската прокуратура няма как да ни помогне. Факта, че тя се среща с министър-председател и се среща на такова високо ниво, говори, показва, че това ще бъде по-скоро бланкетно посещение, отколкото нещо, от което ние да очакваме някакво разследване или да ни каже, ето тук сте сгрешили, ето този ще го разследваме. Такова нещо няма да се случи. Да видим на кадрите. Вече се наблюдава как вземат местата си всички участници в този форум. Премиера Николай Денков е именно до Лаура Кьовеши. Нашите колеги на място следят и форума, ще проследят след това и отделните срещи. Така че, уважаеми зрители, малко по-късно повече подробности. Аз благодаря на вас, че бяхте тук, отделихте от времето си и направихме този анализ на актуалните събития в страната ни. Пропуснах да ви попитам само с глобката след вчерашния ден, предстоящото съвещание на ГЕРБ в събота. И застрашена ли или просто така заявка на политическо его от страна на ГЕРБ? Слушайте това, което каза господин Пеевски. Това правителство трябва да съществува, защото не може друго. Трябва не евроатлантическо правителство и то ще бъде подкрепено. Дали с ремонт, дали с такива протуберанси, то ще продължи да съществува. Да спрем да наричаме това нещо с глобка, това управляваща коалиция. Да, дори точно. Да няма договор или нещо, някаква програма, това е коалиция. Много лесно така някой да казва и да му маргинализира с думата с глобка, защото
Така утре се нарекоха те между другото. Те са се и наистина, да. Абсолютно сте прав. Това е коалиция. Съгласна с коалиция. Вас. Така. Това е коалиция. Точно и ще устои според вас. Разбира се. Не коалиция. А това е коалиция. Това е коалиция. Това е казвам, обичам да го споменавам, защото е много важно, тъй като понякога нас ни обвиняват журналистите за това как ние ги наричаме сглобка и не коалиция. Те сами се принизиха до това техническо определение, което означава какво е отношението към голямата политика. Но пък има един текст, който все още стои между двете страни, като коалиционно споразумение, който не е подписан, да видим. Те не са готови да подпишат такова коалиционно споразумение поради липсата им на политическа култура, политическа мъдрост и общо национално отношение към политиката. Единомислие има ли тук? Разбира се, Кирил Петков ще ги моли да идват да му правят кворума, както Бойко Борисов казваше и показваше сила с това нещо. Ние вчера го чухме. Да, точно така. И Борисов непрекъснато ще им показва как те не могат без тях. Да видим, това следим е процесите. И той не може без тях. И той не може без тях, но те са по-зависими от него. Благодаря ви много за това гостуване. Реклама, уважаеми зрители, и продължаваме напред.